Да, защото бият навсякъде, бе. Пет клипа гледах вече как те пляскат. Що така те бият? Той гледа, той го е вкарал, той вкара долу турчляка и той турчляка като е тъп, не може да се усети, че он не го вкара долу да му, и му се гледа, да му гледат сира хората. Ти си много просто парче, бе, Берко, наистина си мега тъп. Че си бил милионер, ти си най-грозен помияр и си ни от лайфа, и си ни от лайфа ми помияр грозен. Как можеш да станеш до моето лице, бе? Как можеш да станеш до моето лице, бе, Калун? Тук взимаш хората и Не, не хора, те няма да се махнат. Това са хора жадни за слава. Това са хора, дето искат да бъдат показани. Няма отърване, не. Това са хора, които искат да бъдат показани в моя лайф. Гледайте ги сега и се смейте на тия жалкари. Гева, виждаш ли какво става, какви жалкари има тук? Берко! Да бе, Берко! Айде бе, само говориш ти, Берко! Той това е във фазата.